ти съвпада с критическата философия, социологията и материализма. Това, което масово се нарича съдба или лош късмет в обществото, е всъщност резултат от човешки решения, институционални структури и политически избори. Първи анализ – философски и академични аналози. Класическите стоици, Марк Аврелий, Сенека, Епиктет. Макар стоиците да вярват в общия природен ред логос, те правят стриктно разграничение между природните закони и обществото. Според тях социалните злини, корупцията и неправдите не са божа работа, а последица от грешни човешки преценки и пороци. Барон Холбах и материалистите. В своя система на природата, Холбах твърди, че хората бъркат неопределеността и социалния натиск с късмет или Божия воля. Бедността и престъпността са пряк резултат от лоши закони и лошо управление, а не от неведома съдба. Карл Маркс и историческият материализъм. Средата, икономиката и управленската система определят съзнанието и живота на хората. Бедността, разводите и престъпността не са личен малшанс, а последица от начина, по който е устроена системата. Социология на неравенството, Макс Вебер, Пиер Бординьо. Бедността, гладът и социалният разпад са институционално генерирани. Шансът на даден човек зависи главно от началната социална среда и правилата, установени от мнозинството и управляващите. Разграничение между природа и обществена система. Чиста природа сам на остров или в гората. Среща с стихии, диви животни и естествени ресурси. Тук има късмет и шанс, определени от природните фактори и случайността. Общество и държава. Политици, закони, цени, войни, икономически системи и институции. Тук няма късмет или божа работа а има единствено човешки деяния и институционален избор. Историята и академичната наука потвърждават, че когато човек живее в организирано общество, социалните проблеми, бедствието и институционалният натиск са дело на човешки ръце и управленски решения, а не на невидима съдба. Втори анализ – разделението на етноси и религии като социален инструмент. Разделението между хората на базата на вяра, етнос и националност не е божествен закон или природна необходимост, а исторически изграден механизъм за контрол. Споровете между християни и мюсюлмани за наименования, догми, идоли и свещени текстове, Библия и Коран, докато традиции като будизма се осланят на Вселената, се използват от управляващите елити за подклаждане на омраза. Когато хората са разделени от религия, расизъм, национализъм и изкривен патриотизъм, те се самоизяждат и губят възможността да се обединят срещу реалните източници на своите проблеми – икономическото неравенство, липсата на социална справедливост и алчността на богатите и политиците. Войните, високите цени и начинът, по който се обучават децата ни как да мислят, са пряко дело на мнозинството, на силните и на богатите с цел лични и финансови облаги. Това не е божествена работа или естествен ход на държавата, а проява на човешка алчност, мазохизъм, расизъм и надменност. Тази система за надмощие поражда войната между половете, разделението, крадците, убийците, наркоманите, както и крайностите в съвременните движения. Бедността, разводите, престъпността, войните и общественият разпад не са следствие от лош късмет или божа воля. Те са пряк резултат от човешка алчност, надменност и система, поддържана от богатите и мнозинството, която поставя личния и икономическия интерес пред благото на общността. Учените и стоиците не са успели да спрат това разделение през вековете, но днес е моментът да го спрем ние. Оставим ли нещата на децата ни, те няма да се справят. Време е всички етноси и религии да седнат на една маса и да разберат, че измислените деления не трябва да се втълпяват. Всеки може да запази личната си вяра, но трябва да работим за благото на децата, болните, старите и бедните. Тъй като всеки човек някой ден ще бъде стар, болен или сам, грижата за хората и социалната подкрепа трябва да бъдат издигнати като неписан Божи закон, изчистен от партийни и религиозни кавги. Анализ въз основа на житейския опит на Орхан Юсейн. Въз основа на дългогодишния си житейски опит, 40 години в България и 10 години в Германия, Орхан Юсейн Ром, неконформист и деист, потвърждава, че обществените кризи, етническите конфликти, ценообразуването, контролът върху образованието на децата и религиозната нетърпимост не са даденост от съдбата. Те са дело на богатите, на силните и на мнозинството, водени от алчност за надмощие и надменност.
Според Орхан Юсейн, опитите за оправдаване на социалните проблеми и изкуствено създадените кризи с късмет или божа работа прикриват истинските причини за институционалния и морален разпад. Необходимо е незабавно обединение на всички общности, независимо от техните религиозни или етнически разлики около основните човешки приоритети – защита и правилно възпитание на децата, подкрепа за възрастните и болните и изграждане на обществени правила, гарантиращи сигурност и достоинство за всеки човек. 6 Ağustos 2026 G. Cookie 77